Казанлък бе направена първа копка за обновяване на обекти в квартал Изток. На улица Кремона и в междублоковото пространство източно от блок 23 бяха отбелязани строително-монтажните дейности, които се извършват за 6 обществено значими обекта в най-големия казанлъшки квартал. 4 улици и 2 междублокови пространства по проект «Обновяване на градската среда в град Казанлък». Успех на проекта пожела заместник кметът на община Казанлък по строителство, инфраструктура и транспорт Даниела Коева. Ние говорим с вас и се срещаме от много отдавна, още от 2012 година, когато заложихме този квартал като зона с приоритет за въздействие в интегрирания ни план за градско развитие и възстановяване. След това минахме през проектиране на обектите, които днес ще се изпълняват. Процесът по тяхното проектиране и избиране също беше заедно с вашето участие. Ние го правихме съвместно. Имахме много срещи с вас, на които ви запознавахме какво предстои тук. И след това тръгна и пътя по това да си осигурим средствата за финансиране, тъй като община Казанлък не влага собствени средства при изграждането на тези 4 улици, на една от която се намираме в момента, и на двете междублокови пространства, които ще бъдат изцяло обновени. Сред дейностите, които ще бъдат изпълнени в рамките на проекта, са реконструкция и рехабилитация на улици и прилежащите им тротуари, ремонт на уличното платно и тротуарите, подмяна на съществуващи бордюри, изграждане на нови, полагане на нова тротуарна настилка. В района на кръстовищата ще бъде оформен понижен тротуар за създаване на достъпна среда на хора с увреждания. Предвидено е коригиране на нивото на съществуващите ревизионни шахти, дъждоприемни отводнителни улеи и решетки, изграждане на нови изпирателни кранове в уличното платно. Ще бъде изградено ново енергоспестяващо улично осветление, ще бъдат реконструирани прилежащите зелени зони. Общата стойност на реконструкция и рехабилитация на 4-те улици възлиза на 2 779 552 лева. Като дейност от проекта ще бъдат обновени 2 междублокови пространства, като ще бъдат реконструирани вътрешнокварталните улици в рамките на зоната, ще бъдат оформени джобове за контейнери, ще се изградят обществени паркинги, вътрешноквартални пешеходни алеи и тротуари. За хората с увреждания ще бъде създадена достъпна архитектурна среда. На всички паркинги ще бъдат предвидени места за използване от хора с затруднено придвижване. Стойността на възложените строителни дейности е 2 420 340 лева. Проектът, осигурен от община Казанлък с 100% безвъзмездна финансова помощ, е на обща стойност 5 655 048 лева. При благоприятни климатични условия дейностите по проекта трябва да приключат в рамките на календарната 2017 година.